А в Италия протестите на земеделците ескалираха. Стотици фермери навлязоха със своите трактори в столицата на страната. Те демонстрираха срещу по-евтиния внос на продукти от трети страни и недостатъчната подкрепа на държавата. За случващото се ни разказва колегата ни от Евронюс Италия Джорджо Орланди. Стотици земеделски производители с трактори, които от няколко дни се събират в околностите на Рим, най-накрая влязоха в столицата и се насочиха към центъра на града. В символичен жест три селскостопански автомобила в цветовете на италианското знаме – зелено, бяло и червено – бяха паркирани пред Колизеума. Смята се, че извън италианската столица протестират повече от 500 трактора. Земеделските стопани са обединени в гнева си срещу намаляването на доходите им, но изглеждат разделени по въпроса как да действат. Движението е много разединено вътрешно с различни фронтове и различни групи, които искат различни неща. Това, което е ясно, е, че всички тези действия имат за цел да накарат правителството да се вслуша в това, което фермерите имат да кажат и да отговорят на техните искания. Те също така заявиха, че няма да спрат, докато не получат това, което искат.